Скъпи мои сестри, наши майки и дъщери, честит 8 март! Поздравявам ви в този красив ден, който, харесван или отричан, е посветен на жената и затова е наш. Нека да сме все така заедно, да си дружим и да си помагаме, да празнуваме и да се утешаваме. Много съм горда с вас и вашите общи усилия да направим живота си по-добър, да вземем в ръце съдбата си. Специално благодаря и на тези, които станаха част от листата на Движение за права и свободи на предстоящите избори за Народно събрание. На Таня Иванчовска от село Бреница, община Кнежа, на Алина Симеонова, общински председател на Младежко ДПС град Долна Митрополия, на Мирослава Найденова, общински председател на Младежко ДПС община Долни Дъбник, на Александра Нинова от община Кнежа. И, разбира се, на госпожа Велислава Кръстева, която прие да бъде водач на листата на Плевенски избирателен район. Благодаря ви, че заедно направихме през изминалите 15 години женските дружества в общините Плевен, Левски, Пордим, Никопол, Кнежа, Червен бряг, Долни Дъбник. Радваме се да споделим днешния празник с всички вас, жените, и тези от община Искър. Заедно изпращаме и посрещаме децата си, подкрепяме мъжете си и израстваме като жени, майки и съпруги. Нека празникът на майката и жената да ни укриля, да изгреят усмивки на лицата ни, да забравим за ден грижите и отворим душите и сърцата си за цветя, за вниманието, което заслужаваме, за непресторената мъжка и синовна любезност, която надяваме се да ни съпътства от днес.